И както ви обещах преди прогнозата за времето и хороскопа, продължаваме напред. Европейският съюз да мобилизира всичките си налични инструменти за разрешаване на кризата в Македония. Това са думи и по-скоро настояване на българския дипломат номер едно Даниел Митов малко след конференция на тема «Готови ли сме да защитим ценностите си», която се проведе вчера в столицата. По думите на външния ни министър, у нас всички превантивни мерки са взети и отговорните институции са готови да действат при евентуална ескалация на напрежението в западната ни съседка. Вижте какво каза още той пред репортерът ни Десислава Пейчева на вчерашното събитие, специално за сутрешния блок «Всяка сутрин». Господин Митов, добър ден. В духа на конференцията, готова ли е България да защити ценностите и интересите си на фона на конфликта в Украина, бежанската криза и най-вече потенциалната дестабилизация на ситуацията в Македония? България не е спирала да защитава ценностите си. Ние сме с много ясна позиция по всички тези теми, които изброихте. На последния съвет външни работи, както беше обсъдена както потенциалната заплаха от нелегална миграция и бежански вълни, вие знаете, че Европейския съюз взе и решение за започване на военноморска операция в Средиземноморието, която да се справи с проблема с нелегалния трафик на хора. Българо-турската граница също е от особено значение и на фокуса и на вниманието на Европейската комисия в този случай. Ще се предприемат и тепърва действия по засилване на контрола върху българо-турската граница, както вие знаете, че предстои подписване на тристранен протокол за взаимна охрана на границата между България, Гърция и Турция. Ние настояваме за колкото се може по-бързото прилагане на споразумението за реадмисия с Република Турция между Европейския съюз и Турция. Така че работим в тази посока и естествено сме наясно с опасностите, които съществуват. По отношение на Република Македония, ние практически предизвикахме дискусия на последния съвет вчера, като настояхме Европейския съюз с всичките си институции, не само Европейския парламент, но и комисия и всички възможни инструменти, с които разполагаме на ниво Европейски съюз, да се включи в урегулирането на политическата криза в Република Македония, тъй като не желаем да видим дестабилизация, не желаем да видим етническо напрежение. Разбира се, медиацията в политическия диалог между отделните политически партии е и отговорност на европейските институции, на отделните държави, членки на Европейския съюз, тъй като Република Македония е една от тези държави, които желаят да се присъединят към семейството на европейските държави. В такъв случай трябва естествено да се прилагат европейски практики, да се започнат европейски реформи там, колкото се може по-бързо. Виждате, че е нарушено доверието към правителството и към изобщо политическите партии в този момент в Република Македония. На тези притеснения на гражданите трябва да се отговори. Гражданите на Република Македония заслужават добро управление, заслужават да видят европейски реформи, европейски практики в тяхната държава. Така че нашите усилия в тази посока няма да спрат. Вие знаете, че премиерът Груевски и лидерът на опозицията Зоран Заев днес ще бъдат в Страсбург, за да разговарят с хора от отделните политически партии на европейско ниво в Европейския парламент, но така или иначе, каквото и да се случи, ние разбира се надяваме на положителни развития от всяка една от тези срещи, но каквото и да се случи, това няма да приключи по никакъв начин разговора, няма да приключи процеса. Тепърва ще трябва да се следи за развитието на обстановката и разбира се, да се възстанови диалога между управляващи и опозиция и доверието в институциите. Търсим добри отношения с Република Македония, тя ни е съсед и ние желаем да я видим член на Европейския съюз, колкото се може по-скоро. Аз не бих давал съвети по отношение на технологията, какво правителство ще правят, дали ще отиват на избори, дали ще правят техническо правителство или по някакъв начин ще възстановят доверието в рамките на съществуващите формати. Това е вече решение на самите политици в Република Македония. Моят съвет би бил,
колкото се може по-бързо да направят така, че да възстановят доверието в политическата среда и да започнат реформи, колкото се може по-бързо. И разбира се, да възстановят диалога между управляващи и опозиция. Това е най-важното. Ние сме направили оценка на риска, както вече стана ясно, още веднага след като се развиха събитията, последните събития там. Правили сме оценка на риска. Всички институции, които са длъжни да бъдат ангажирани с евентуална превенция на потенциални рискове, са готови да действат. Десислава Пейчева и външният ни министър Даниел Митов, специално за сутрешният блок на канала 3 всяка сутрин. Сега продължаваме с зрител, който изчака през цялото време, докато министър Митов говореше. Добро утро! На кого казвам добро утро? Здравейте! Здравейте! Исках да взема отношение по повод това, че сега в Народното събрание са внесени законопроекти за специалните служби, а тук се отнася, ми се касае въпрос за специалните разузнавателни средства, които във времето на електронната война са много наранежащи, защото много чуждестранни терористи, да речем, ги използват масово, подслушва се, гледа се с камери през стените, бие се с генератори и така нататък. Тук трябва да се включи въпрос на Национална служба за охрана, която не трябва да охранява само отделни граждани, всички би трябвало да се грижим за цялото общество, всичко да бъде охранявано. И тя мисля, че напълно излишна, както в другите държави. Дискусията е належаща, защото тия чуждестранни терористи, които са обичат съветски люби, начем и Швеция, участва в това, скандинавски страни участва с тия терористични средства за електронен шпионаж и такова, да. Би трябвало да се озъптат, а специалните служби не правят нищо, защото няма закони за това. Като се обадиме на 112, да речем, те ви като попитате МВР, като попитаме МВР, те ви като ми няма закони за СРС-тата и за електронния шпионаж. Това е много интересна тема, господине. Мисля следващата седмица да я обърнем внимание. Да, благодаря ви. Имате, само да ви попитам, имате ли въпрос към нашия следващ гост, защото темата отново е свързана със сигурността, само че на децата ни в интернет около 200 снимки, разголени на деца, са открити в порно сайтове. Снимките са откраднати най-вероятно от фейсбуците на техните родители. Имате ли какво да кажете по темата и най-вече имате ли въпрос към нашата гостенка? Ами, то е свързано също така за законови уредби на това въпрос, защото колкото знам и за това няма кой знае какви закони за следенето и проследяването в интернет и контрола на тия сайтове. Абсолютно е така. Няма закони за електрониката. И няма никой наказан до момента, точно поради липсата на законодателство, което да определи качеството на престъпление. И никой не предприема нищо, нито официалните органи, нито партии предприемат нещо за законодателство с електрониката. Много ви благодаря. Добре, позволете ми тогава да ви разпитам и върху другата ни тема. Вие имате ли роднина, който работи в чужбина? Да. Изпраща ли пари? Изобщо можете ли да ни разкажете малко повече за начина, по който се случва съществуването му там и пребиваването му в България? В смисъл, връща ли се тук у нас? Ами, в България голяма селения и няма организация на производството, няма организация на труда, няма менеджерски, няма технически умения. И те като отидат там наши хора, очевидно се трудят много усърдно, да. И препечават пари и съответно плащат. Да речем, ето сега сестра ми се върна, тук ще ремонтираме кухнята, ще ни даде да си купим по нещо. Тоест, тя се е върнала откъде? От Германия. Какво работи там, ако не е тайна? Доктор. От колко години е доктор в Германия? Десетина. Ние си говорим за това от седмици в нашия сутрешен блок, как българските медици масово емигрират и намират невероятни условия. И масово, три пъти са по-високи заплати. Те просто не искат тук да се трудят, защото няма организация, няма заплащане. Тя какво ви казва за работата и за живота си там? Доволна ли е? Ами напрегнато работи си, дават се дежурства, съответно се заплащат си тия работи. Организацията е на много по-високо ниво, в нас няма никаква организация. Аз още, да ви кажа, аз съм социолог, още да. 82-3 година предложих да така организация на труда, когато да се повиши техническата квалификация, защото продукцията, която се произвежда, 40% от износа беше брак, 20% от вътрешната продукция беше брак, нямаше техническа образование и техническа квалификация и качество на производството. Организацията на труда беше много слаба. Още тогава до 60% от хората работиха на две места в Западна Европа, Америка и Япония.
Да, те тенденциите а са такива сега да се повиши, изнася. Се повиши този интерес към тази гъвкаво работно време и работа на 2-3 места. Обаче тук е въпросът и за организацията на труда, защото организацията на труда е по-ценна критика. И все пак с 2% на година се увеличават парите, които идват от емигранти в страната ни. И това значи, че все повече хора все по-сериозно се ориентират към това да си изкарват хляба в други страни. Ами така е, така е. Тук племенника ми да речеме, той взима 1000 лева, докато му сестра ми взима 3-4 хиляди лева, той вика, защо да стоя тук? Да, това си този въпрос. Да речеме... Този въпрос си задават всички млади хора. Вие доволни ли сте от условията си на работа у нас и мислили ли сте за емиграция? Ами аз отих в Байерлойд в Германия, обаче не можах да си намеря работа. Още когато отпуснаха паспортите от 1991 година, 2001 година, отидах в Байерлойд. Обаче аз съм философ. Това е малко специфична работа, идеологическа, така да. Не можах да си намеря поприще. А трудно ли е, по-трудно ли е в чужбина? Какво казва сестра ви? За тези повече пари, които взимат там, дали работата е по-сериозна? Дали се изменя? По-сериозна работа, да. Много по-сериозна. Работа се усилено. Добре, много ви благодаря за това включване и че бяхте мой събеседник, изключително интересен. Продължаваме с темите, които ви казахме. Вижте законите за електрониката, да направим някаква дискусия, защото безконтролно всеки си слага каквото иска електроника, си прави каквото иска. Паралелни структури на ДАНС има колкото иска за електроника. Казвате, всеки си сваля каквото си поиска. Слага си каквато иска електроника, за послушване, за видео, за наблюдение през стените. Има камери, които специално значи, гледат през стените. За побой има генератори, които бият, да речеме. И те са паралелни структури на ДАНС. Да речеме, те ги изнасяха по телевията. При Цветанка Ризова имаше такива структури за там леги антимафия, да, които използваха електронния шпионаж. Чужди страни терористи го използват в бившите съветски републики. Разбирам. Ами добре, това е много интересна тема, която ни подавате. Ще видим какво можем да направим за нея, макар че във връзка с законодателството разбрахме, ние не можем да допринесем кой знае колко. Аз не мога да разбера защо такова безразличие. То се шуми и се разправя на всекъде клипчета, излизат компромати, на всекъде излизат такива данни, а никой не го интересува как са направени тези СРС-та, как са послушани, как са произведени. Те са паралелни структури на официалната власт. Ще поканим експерти. И няма закони за тях, да се обърнете към някой, те викате ми няма закони. Ще поканим експерти, които да коментират темата, но срещу липсата на закон, отново да кажа, не може да се направи кой знае какво, а пък това не зависи от нас. Те дори не се изброяват СРС-тата, които са. Да. Да, благодаря ви за вниманието. И аз ви благодаря изключително много за това включване. Взимаме информацията, която ни дадохте и ще видим какво можем да направим по нея. Уважаеми зрители, следват новините с Яна Моисеева след това. Както разбрахте, днес има проклятие над нас, шегувам се, разбира се, но продължаваме с темата за безопасността на децата ни в интернет. Наш гост ще бъде Евелина Лъвчийска, която е психолог и експерт от Националния център за безопасен интернет. С нея ще коментираме 2000 сигнала, които са постъпили в център във връзка с нередности, установени с снимките, които родители качват на децата си и откритите 200 снимки на български деца в порно сайтове. Как това може да се прекъсне? Какво казва законодателството? И изобщо може ли да има наказани в тази ситуация? Кой е склонен да злоупотребява с снимките на децата ни? Всичко това очаквайте след минути. Другата ни тема след това. Българските емигранти са дали на страната ни с 20 милиона лева повече, отколкото чуждестранните инвеститори. Какво говорят цифрите? Само за март българите в чужбина са изпратили 76 милиона евро, а корпорациите са се включили едва с 53 милиона. Дали емигрантите крепят родната икономика? Ще разберем от нашия гост, икономистът Георги Ганев. За финал, наш гост ще бъде Мария Росен, режисьорът, който спечели ИКАР за представлението влиянието на гама лъчите върху лунните невени. Точно за какво става въпрос, ще ви разкажем малко по-късно.